Зад сцената и на нея участниците излязоха за награждаването, така свежи и пълни със сили, сякаш денят едва сега започва. И докато журито обработваше резултатите, всички танцори завихриха общ танц, този път извън регламента, неподвластен на никакви правила. Така протече турнирът, една огромна забава от първия до последния момент. Разбира се, да не забравяме и медалите. Те увенчаха не само успешните представяния, но и цяла една година неуморен и упорит труд. Соло жени, категория юноши. Първо място печели Пакита Variation 4. Школа Копилор Минардо. Classical dance solo women junior wins Paquita Variation for Школа Копилор Минардо. Класически танц, соло мъже, категория мини, печели първо място. На международния турнир Пловдив древен и вечен бяха представени състезателните стилове балет, оупън или танцово шоу, модерн, джаз, акробатичен танц, характерни танци латино и парти тайм. В някои от стиловете борбата за първите места бе особено оспорвана и един от тях бе именно оупън, който ви представяме днес. Причината е, разбира се, в самия стил, който е един от най-обичаните и предпочитани. Това е така, защото оупън дава възможността за уникална изява на всяко едно дете, съобразявайки се с неговите възможности и специфични. Група, категория деца. Второ място отива при Good Feelings, школа Копилор Минардо. Място се присъжда на Adventures in Africa, Dance Center Galaxico.
Вие гледахте изпълненията в категория деца на Steel Open. Не пропускайте и следващото ни издание, за да видите изпълнителите от най-голямата възрастова група джуниор и сеньори. До нови срещи! Предаването се излъчва със съдействието на спортен клуб Самодива Пловдив.